Община Павел Баня, кметство село Тория и Народно читалище Чудомир 1905 започнаха подготовката за националния фестивал на маскарадните игри Старци в Тория, който традиционно събира хиляди участници от цялата страна. И макар да има повече от месец време до началото му, приготовленията стартираха, за да може до 30 март 2024 година да се изпълни площада в село Тория в очакване на традиционния български обичай за прогонване на злото. В последната събота на март маскарадните игри ще бъдат открити в 10 часа на площада в селото. Дефилето, което има състезателен характер, ще започне минути преди това. Кукерските състави, желаещи да участват в националния фестивал, могат да подадат заявка най-късно до 15 март тази година. Заявления за участие могат да бъдат изтеглени и от сайта на община Павел Баня. В деня на фестивала 30 март дефилето ще започне с представяне анотация от водещите за всяка поредна група. Кукерските групи ще бъдат оценявани от жури, определено с заповед на кмета на общината. Ще бъдат присъдени наградите Чудомирова награда за най-атрактивен и жизнерадостен състав, награда на кмета на община Павел Баня и САБ, награда Иван Загоров, награда за цялостно представяне, първо, второ и трето място, награди за автентични маски, костюми и персонажи, първо, второ и трето място.